Схемите за поддръжка предлагат по-лесен и ефикасен начин за комуникация между различните отдели в хотела. Те определят елементите, които трябва да бъдат заредени във всяка стая, техния брой, честота на зареждане и периода, за който да важат тези условия. Самите инструкции към персонала, както и прогнозни разходи за елементите, се получават чрез съответните справки. Веднъж създадена схема за поддръжка може да бъде изтрита само ако не е била използвана. В противен случай тя може да се деактивира. Типовете елементи, които се използват в схемите за поддръжка, представляват процедури или материали, съставляващи текущата поддръжка на стаите. Те се създават от потребителя. Преди да можете да създадете схема, всички типове елементи, които ще включва тя, трябва да се въведат в системата. При нужда елементите може да се редактират или да се изтрият. За въвеждане на типове елементи и създаване на схеми за поддръжка се изисква право «Схеми за поддръжка». За да настроите схемите, натиснете линк «Редакция». Започнете с типове елементи. Натиснете бутон «Типове елементи». Добавете нов ред в таблицата с бутон «Нов». Наименование. Въведете името на новия елемент, например основно зареждане. Тип. Изберете типа на елемента. Материал, процедура, други. За елемент основно зареждане това ще бъде процедура. Стойност. Стойността на елемента се използва в справките, които изчисляват стойността на поддръжката на стаите. Попълнете полето, ако желаете да следите този показател. Външен код. Тук се въвежда код, който се използва от външни приложения, предвиден за бъдещи разработки. С това елементът е създаден и може да се използва в схема за поддръжка. Създайте всички елементи, които искате да следите. С бутона Нов, например, почистване. Отново тип, процедура. Нов, смяна бельо. Затворете екрана с бутон Затвори. При създаването на хотел в системата към него се активира и схема за поддръжка по подразбиране. Нейното наименование се образува от кода на хотела, схема по подразбиране. Препоръчително е да редактирате тази схема, тъй като тя е празна. С бутон Редакция. Наименование. Може да промените наименованието на схемата. Използва се. Тази опция трябва да бъде маркирана, за да е активна схемата и тя да може да се избира за резервации. Натиснете бутон Нов период. Въведете периода, в който схемата ще се използва. Например, от 1 януари до края на годината. Ако се налага, може да се зададат повече от един период. След като е маркиран периода, натиснете Нов елемент. Определете елементите, които ще включва схемата. Операцията се извършва за всеки отделен елемент. Например, ако искате след заминаване на резервация, за която и да е стая, да се извършва пълно зареждане, настройката ще изглежда така. Тип на елемента, основно зареждане, при пристигане при заминаване. Тук се избира кога да се зарежда избрания материал. В този случай избираме при заминаване. Броя. Това поле определя колко броя от елемента трябва да се изпълнят за този пример. Въвеждаме 1. В това поле въведете критерия, според който се определя колко броя се зареждат. Стая, гост, възрастен, дете. В случая избираме стая. На всеки дни тук се определя колко често ще се използва елемента. В случая оставаме 0. За тип стая. Маркирайте всички типове стаи, в които ще се зарежда елементът. Запишете с бутон Запиши. С това елементът основно зареждане от схемата за поддръжка е въведен и се изписва в таблицата в съответния период. По този начин се въвеждат и останалите елементи за периода. Например, почистване по един брой за стая. Тази настройка
се отчита за почистване всеки ден. Записваме нов елемент по един брой за всеки гост на всеки 2 дни. Подмяна на бельо на всеки 2 дни. Запишете схемата с бутон Запиши или клавиш Enter.